Здравейте, отново се включваме от Генералното консулство в Лос-Анджелес, Калифорния, където е последната точка за гласуване на българите в парламентарните и президентски избори 2021 година, трети поредни за тази година. Ще имате възможността да видите последните урни, които ще се отворят и ще се преброят гласовете на българите, живеещи тук. Виждате наживо последната урна, която се отваря, комисията отваря. Това е урната за избори на президент и вице-президент на Република България 2021, 14 ноември, Лос-Анджелес, Калифорния, Генерално консулство на републиката тук. Започва броенето на бюлетините, виждате. Първо се правят по групи по 10 и след това ще бъдат проверени и изброени кой кандидат е спечелил. Специално видео ще видите и ще ви информираме с точната бройка на гласувалите и за кого. Евгений Веселинов за Българика. От Генералното консулство в Лос-Анджелес.